Има един план за устойчиво развитие на град Пловдив, който той даже е на как може да се види от всеки един гражданин на града, в който има обособени такива зони, в които ще бъдат развени, които ще бъдат в определено направление, примерно предприемачество, туризъм, примерно спортни дейности и така нататък. И когато се съсредоточаваме върху точно върху предприемачество, примерно такива развитие на такъв тип младежки центри, трябва да видим коя зона е определена за това нещо. Защото принципно главната основа, това е една основа, в която примерно следващия програм, примерно сега 2014-2020, ще могат да се кандидатства за европейски средства, дали те ще бъдат за публична дейност или за някакъв тип партньорство, да, всъщност трябва да се види зоната, където ще се финансира. Така че хубаво да оттам да започнем, принципа. Да видим общината, къде е този план, смисъл и коя зона, къде е разположена. Пловдив, според мен, след това се случи, има нужда от такова място. Аз лично имам нужда от такова място. Не, в момента работя в нова приятели офисите и ми е добре. Обаче пък ще ми е много, много по-добре да съм в коворкинг център. Не е добре да са общината с учредия НПО, което се занимава само с това. Това се е сочено към само към младежко предприемачество, дори на младежки бизнес центрове, в които да се инкубират на всякакви предприятия, такива малки и средни. То средни няма как да, но малки предприятия. Те сега примерно виждаш тук колко документи са написани, които няма управление, няма гласност, няма никъде, въобще нищо няма. Това е вътрешно. Да, да. Моля? Вътрешно орган. Да, може да, да общинско НПО, пък може това общинско НПО да бъде в някакво публично партньорство с други институции, в смисъл други НПО-та, които заедно да работят. Точно предприемаческият тук потенциал трябва по друг начин да се разиграе. В смисъл като фирма, разбираш ли? Фирма с ясно управление, с ясен шеф, този и въобще трябва да така се управлява. За тези неща трябва да се насочваме и към учениците вече. Не просто към студентите и младите хора. Не наричаме младите хора, тези, които са студентска общност, но ученици също не трябва да забравяме. Не можеш да учиш неща, които са работили като модел преди 40 години, не преди 20, преди 40. Трябва да учиш неща, които евентуално сега работиш, ще работи следващото година, защото времето са мини секунди, не са мини. Може да си пресмятаме всякакви формули, аз ще пометна на черта, там може да на черта и търсене и предлагане. Това ми се е набило в главата на момент в икономиката. Докато те хора се раждат, живеят преди 10 години от живота си и те вече са много в час. А ти вкараш го на училище и той спира да е час. Това повече се интересува от мода, от някакви всевъзможни неща, които не движат икономиката. Ти не получаваш нищо. За предложението е такова, един път в седмицата да им се обясни какво движи света, тя не знае какво движи света. Просто в следващия момент го разбират инстинктивно, защото виждат. Човека с парите има 300 човека работници, това е слух. Може да има 1300, той има колко кола. Съответно на положение. Трябва да стигнат до него. Какъв му е пътя, никой не знае, но това му е целта на този ученик. Има хора, които нямат в момента интерес да правят нещо. И един е фокус е там, той да накарам и тези хора да искат да станат предприемачи. Дали ще са ученици, студенти, няма значение. Как може да стане този начин? Според мен най-удачният начин е някой да им разкаже личната история. Обратно сме една къде. Това е така. В момента София го прави това. Да. Това е една посока, която искам да ви насоча разговор. Тоест, дали ще слушате истории за Стив Джобс, за Безос и така нататък, дори Светлина. Другата посока на разговор е да ни се помогне вече хората, които имат идеята. На тях вече да ни се помогне с... Тоест, един са хората без идеята, които трябва да ги инспирираме, другите са те, които имат идея, обаче дали ще ни знаят как да я постигнат, дали нямат средства. Тук вече е другата насока за разговора. По какъв начин да им се помогнем тези хора с идеите. Дали ще, което говорихме всичко, до сега всичките неща, чрез НПО-та, това няма голямо значение. Просто да ви насочи по един начин как да върви точно разговора. И моите конкретни предложения, така, които могат да се включат, има един термин One-Stop Shop. Председателя на това нещо не трябва да е някакъв общината, трябва да е някакъв от тези младежи, да е най-отгоре и под него отдолу да има
раздели, които се занимават с отделни неща. Примерно едница с фотография, там събират фотографите, шахматисти, спортисти, IT, компютърджи и така нататък. Като всеки, като за всяка една от тези области си има човек, който да отговаря. Примерно медицински университет с тази група, примерно Сдружение на медиците, тук ще се обединят, което се интересува. Това нещо ще се занимава с това. Като накрая се даде един учет на този, който е надгоре и той си има някакви подизпълнители, които да му помагат да координира това ще нещо. Има си секретарят, но си диригира права. Диригира права, структура. Очевидно, че този младежки форум няма никаква структура. Защото членовете му най-малкото не знаят, че има подобно нещо и не е актуализирано 2.5 години, нали, и нататък. Просто това няма структура, няма... Има име и това. Има име, да. Дори не знам аз за какво става въпрос този младежки форум. Каква е емцията? Защо са там? Каква е визията? Има ли стратегия за... Има ли план за една година? Окей, събират със седмица за седмица, решават неща за седмица за седмица и правят проект за проект. Аз за това карах. Проучва се, руши се евентуално и се гради на ново. Се пусне едно, как да кажа, проучване, ревизия, преструктуриране на тази организация. Пусне едно общение до всички заинтересовани страни, които са ученически съвети, студентски съвети и организации, да се съберем на място, което е извън общината, да решим какво искаме да направим с младежкия форум, какви са нашите визии за това, как младежкия форум ще осъществи ролята на медиатор между граждани и община. Ако обединиш студентските съвети, ученическите съвети, това не са ти просто 5000. 5000 човека. И отделно на ЕПО. Тук може да също супер много младеж.